как да прецените кои лекции да посещавате и кои не. Ето ви три критерии, чрез които да разберете. Номер едно е доколко са достъпни материалите. Някои професори качват материалите в платформата на университета. Ако обаче не може да ги намерите там и той ги показва само и единствено на лекцията, по-добре я посещавайте. Ако ли не, си ги гледайте само вкъщи. Номер две е по какъв начин се провежда изпита. Ако самият изпит изисква точно и ясно обяснение каквото е дадено в учебника и вие просто трябва да го научите оттам, няма смисъл да ходите. Но ако на самият изпит професора очаква вие да дадете отговора така както той би отговорил и така както той точно ви е обяснил, по-добре посещавайте. И номер 3, дали самият професор е киселяк. Има си такива, които просто ви запомнят на лекцията и на самият изпит знаят, че вие сте посещавали лекциите. Казвам ви, има професори, които просто са такива физиономисти, че помнят всички тези, които са присъствали на лекциите им. Ако не искате да си имате проблеми конкретно с него и с този предмет, по-добре посещавайте.